أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Споменавал съм в предишните си проповеди събития след битката при Бадър, както разбираме и за събитията и битието на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи веселам. Не само ни дават яснота тези събития от историята, но също така и хвърлят една голяма светлина върху определени исторически аспекти и също така изясняват неавтентични разкази, които някои са приели като погрешен образ на ислама. Днес, които ще спомена, са противниците на ислама и използват такива неща, за да се противопоставят на ислама, докато екстремистите използват такива варианти, за да подкрепят действията си. Сега ще спомена за първата случка, която се отнася относно опита за убийството на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи веселам. Това се отнася за Умейр бин Вахаб. След битката той искал да отмъсти за загубата, която е била понесена от меканите, и затова пътувал от Мека до Медина с намерението да убие светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи веселам. През тези периоди са сполетяли много беди, опити за голями беди са били сполетени както на Хазрат Мухаммад салалаху, така и неговите последователи от различни врагове. Въпреки това, Божието решение беше такова, че веднъж след битката Умер бин Вахаб искал да отмъсти за загубата, понесена от меканите, и затова пътувал от Мека до Медина с намерението да убие светият пророк салалаху алейхи веселам. Въпреки това, Божието решение беше такова, че той накрая прие ислама. Вместо това един ден Умар и един друг мъж на име Сафан седяха близо до Каба и обсъждаха загубата, понесена от меканите и видните вождове, които бяха убити. Синът на Умар също бил държан в плен от мюсюлманите. Сафан потикна Умер
да отиде в Мека и да убие светият пророк салалаху алейхи ва салям, като се заклел да поеме отговорността да плати неговите заеми и дългове и да се грижи за семейството му, докато са живи. Казал му, че ти отиди и да пази Бог, отиди и уби светият пророк салалаху алейхи ва салям, уби Мухаммад. В този разговор са били само Умер и Сафван. Те са били само двамата и един на друг си казали, че нека този разговор да бъде помежду ни, да няма трети човек, който е чул този разговор и да не го разбира трети човек. И така Умер на сутринта е потопил меча си в отрова и се е насочил към Мека. Веднъж той се натъкнал на Хазрат Умер, който веднага заподозрял лошите му намерения, и Хазрат Умар разиланху веднага информирал светият пророк салалаху алейхи ва салям. Но светият пророк салалаху алейхи ва салям поканил Умер в дома си, все още бдителен и държейки своя меч. Хазрат Мухаммад салам разрешил Умер да влезе в дома му, придружен от своите последователи, от сахабите. Светият пророк инструктирал Хазрат Умар разиланху да пусне меча на Умер и след това инструктирал Умер да се приближи когато светият пророк салалаху алейхи ва салям видял състоянието на Умер и меча закачен на врата му и държейки със своите ръце меча, му казал, че Умер ела на по-близо. Светият пророк го попитал защо е дошъл, на което Умер е отговорил, че е тук, за да освободи своя пленен син. Светият пророк салалаху алейхи ва салям попитал защо е донесъл този меч без своята ножница. Умер се извинил, като казал, че мечът не означава нищо, тъй като не се е оказал полезен преди битката при Бадър. Но отново светият пророк салалаху алейхи ва салям не бил доволен от този отговор и му казал, че един ден той и Сафан Умейя са седяли близо до Каба и са говорили за онези, които са били убити в битката при Бадър. И по това време Умер казал на Сафан, че ако не би имал заеми за изплащане и семейството му, за което да се грижи, той лично сам ще отиде и ще убие светият пророк. Но Сафан поел тази отговорност върху себе си, за да може Умер да отиде и да убие светият пророк салалаху алейхи ва салям. Чувайки това, Умер станал и потвърдил, че светият пророк салалаху алейхи ва салям със сигурност е пратеникът на Аллах, защото светият пророк салалаху алейхи ва салям е казал, че
Тази вест ми е била дадена от Аллах, защото той получил новини от Аллах, тази вест, тъй като в този ден нямаше никой наблизо освен него и Сафан и Аллах. По този начин не можеше да има никой друг освен Бог, който да информира светият пророк. Така Умер приел ислама и светият пророк салалаху алейхи васелам инструктирал сподвижниците да научат своя брат на истинската вяра и да освободят сина му. И сподвижниците изпълнили тази заповед, отправена от светият пророк салалаху алейхи васелам. Умер е споделил как винаги се е опитвал да унищожи ислама и да причини колкото се може повече и повече трудности на мюсюлманите. Но днес сега обаче той пожелал да се върне в Мека и да разпространява светлината на ислама. Междувременно Сафан казвал на меканите, че ще се случи нещо, което ще ги направи много щастливи. Въпреки това, след като разбрал, че Умер е приел ислама, той станал изключително недоволен. Умер се върнал в Мека и изповядал своята вяра ислама. Сафан е питал разни хора дали има някаква вест от Умер и дали радостната вест вече е достигнала, т.е. дали е убил Умер, светият пророк. Но след като Умер е пристигнал в Мека от Медина, той е отишъл директно в своя дом и съобщил, че е приел ислама и вече е мюсюлманин. След като Сафан е разбрал тази вест, казва, че аз вече няма да говоря с него, нито с неговите членове на семейството му. И Сафан е казал, че той е грешник, не е в правилната вяра. Умер отишъл лично при Сафан и му казал, че ти си един от вождовете в Мека. Знаеш, че нашата вяра, която е била, т.е. бившата преди в този път, който е бил, казал, че ние сме се покланяли на камъни, на идоли, което е било грешно и сме жертвали на празно нашите дела и време, от което няма никаква полза. Ела и да виж истинската вяра, живия Бог. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разиаланху, който е написал относно тези събития, след битката при Бадър, техните враждебни усилия придобиха по-практично и опасно състояние. Евреите от Медина също бяха стреснати и станаха бдителни. И друг заплашителен резултат от Бадър бе, че неверниците от Мека, които досега се биели въз основа на очевидна сила и арогантност,
Сега започнаха да се насочват към тайни заговори, след като бяха изправени пред поражение от мюсюлманите на открита арена. Следователно, следното събитие, което се случи само няколко дни след Бадър, е категорично доказателство за тази заплаха. По този начин е написано, че няколко дни след Бадър Умейр бин Вахаб и Сафан бин Умайя бин Халф, които са били влиятелни сред курейшите, са седяли в двора на Каба и се оплаквали жертвите на Бадър. Изведнъж Сафан се е обърнал към Умейр с думите, че животът вече не си струва да се живее, всичко е безсмислено. Умейр разбрал този намек и казал, че аз съм готов да изложа живота си на опасност, но мисълта ми за децата и семейството ми, дълговете ми ме възпират. Ако не бяха тези неща, аз щях да отида тайно и да убия светият пророк. Да отидеш тайно в Медина и да сложиш край на Мухаммад салалаху алейхи ва салям би било незначително нещо. Имам извинение да отида там, защото синът ми е бил в плен при тях. Сафан казал, поемам отговорност за вашите дългове и за вашите деца. Трябва да отидете и да извършите тази работа по някакъв начин. Следователно, този план беше уреден и Умейр се сбогувал с Сафан, пристигайки у дома. Умейр е сварил отрова, в който потопил своя меч и тръгнал от Мека към Медина. Когато стигнал до Медина, Хазрат Умар разеланху, който бил много интелигентен в подобни въпроси, се оплашил. Той незабавно отишъл при светият пророк салалаху алейхи ва салям и го информирал, че Умейр е дошъл и че той се притеснява в това отношение да не би да навреди на светият пророк салалаху алейхи ва салям, и го инструктирал да доведе Умейр. Светият пророк казал, че доведете Умейр, да попитаме за какво е дошъл. И така, но преди да се тръгне, той казал на сподвижниците, че ще доведе Умейр, за да се срещне със светият пророк, обаче той се усъмнил в намеренията му и те трябвали да отидат и да седнат при светият пророк, да не би да бъде сам и да останат бдителни над него. След това Хазрат Умар разеланху довел Умейр и пристигнал в присъствието на светият пророк. Светият пророк салалаху алейхи ва салям любезно помоли Умейр да седне до него приближено и попитал как стигнал Умейр тук. Умейр отговорил, че синът ми е в плен при вас. От вашата ръка дойдох да издействам освобождаването му. Светият пророк салалаху алейхи ва салям казал, защо тогава си окачил този меч на рамото си. Той отговорил, какво искаш от меча? Този меч помогна ли ни при Бадър? Светият пророк призовал, кажи ми истината, защо си дошъл? Както току-що споменах, казал той, дойдох да получа освобождаването на сина си. Светият пророк салалаху алейхи ва салям казал, добре, тогава с други думи, вие не сте кроили заговор с Сафан в двора на Каба ли? Умейр беше изненадан от тази информация
но успял да се съвземе и казал: не съм правил такъв заговор. Светият пророк салалаху алейхи васелам казал: не заговорничахте ли да ме убиете, но помнете, Аллах няма да ви позволи да стигнете до мен. Умер изпаднал в състояние на дълбок размисъл и казал: вие говорите истината. Ние всъщност сме заговорничили, както споменахте, изглежда обаче сякаш с вас е Аллах, който ви е съобщил за нашите намерения, защото нямаше трети човек сред нас. Когато Сафан и аз обсъждахме този въпрос и този план, може би Аллах е осъществил този наш план, за да ме накара да повярвам във вас. Аз вярвам в теб с искрено сърце. Светият пророк салалаху алейхи васелам бил доволен от приемането на Умер и казал на сподвижниците: сега той е ваш брат. Инструктирайте го в ученията на Ислама и освободете неговия затворник. Следователно Умер бин Вахаб станал мюсюлманин и не е след дълго напреднал значително във вярата и искреността си. В крайна сметка той станал толкова пленен от светлината на истината, че настоял светият пророк салалаху алейхи васелам да му позволи да отиде в Мека, за да може да проповядва на хората там. Светият пророк салалаху алейхи васелам му даде разрешението и след като стигнал до Мека, той тайно обърнал много хора чрез своето пламенно проповядване. Ден след ден Сафан чакал с нетърпение да чуе новини за убийството на светият пророк и казал на хорейшите да се подготвят за добри новини, но когато станал свидетел на тази гледка, той загубил ума си. Лицемерът Абдуллах бин Убей бин Сулул след битката при Бадър е имало и такива, които очевидно са приели ислама, но всъщност са били лицемери. Например, имаше веднъж един човек на име Абдуллах бин Убей бин Сулул. Относно това, Хазрат Мирза Башир Ахмад разияланху е написал: досега много хора от племената на Аус и Хазрадж все още стояха твърдо на политеизма. Победата на Бадър доведе до движение сред тези хора и след като станали свидетели на тази великолепна и необикновена победа, много хора от тях се убедиха в истинността на ислама. След това елементът на идолопоклонството започнал да намалява много бързо в Медина. Въпреки това имаше и някои, в чиито сърца тази победа на ислама бе разпалила огън на злоба и ревност, тъй като намират за неразумно да се противопоставят открито. Те очевидно приемат ислама, но отвътре се стремят да го изкоренят и се присъединяват към партията на лицемерите, към тяхната група. Най-известният сред последната група хора бе Абдулла бин Убей бин Сулул, който беше много известен вожд на племето Хазрадж. Поради пристигането си на светият пророк салалаху алейхи васелам към Медина, той вече бе претърпял шока от отнемането на ръководството и след Бадър този човек станал мюсюлманин в самото начало, но сърцето му беше наситено с злоба и вражда към ислама. Той станал лидер на лицемерието и тайно започнал да крои поредица от заговори срещу ислама и светият пророк салалаху алейхи васелам
Като такъв ще стане очевидно от събитията, които се развиват по-напред, че в определени случаи този индивид е станал средство за създаване на много деликатни ситуации за исляма. Примерно експедицията към Бану Сулейм. Няколко дни след победата при Бадър, светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям дошъл, за да разбере, че хората от Бану Сулейм и Бану Гатван са се събрали на място, наречено Картаратул Кудур, и планират нападение над Медина. Светият пророк салалаху алейхи ва салям решил, че мюсюлманите трябва сами да отидат и да сложат край на тези заговори, и така заедно с армия от 300 мюсюлмани светият пророк тръгнал към Бану Сулейм. Бану Сулейм и Бану Гадван не са очаквали пристигането на мюсюлманите и в своя шок те избягали в планините. Като такива мюсюлманите не срещнаха нито един човек от врага. Светият пророк салалаху алейхи ва салям останал там 3 нощи и според някои други разкази 10 нощи. Мюсюлманите завладяли всичко, което Бану Сулейм и Бану Газван бяха оставили в бързината си като плячка, тъй като бяха тръгнали с намерение за война. И поради законите тогава на воюването, това всичко, което бе спечелено, принадлежало на мюсюлманите. Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал със следните думи, че след миграцията на курейшите от Мека, обиколили различните племена в Арабия и превърнали много от тях в смъртоносни врагове на мюсюлманите. Сред тези племена по отношение на силата и числеността най-забележителни са 2 племена, живеещи в централната област на Арабия, известна като Наджд. Техните имена бяха Бану Сулейм и Бану Гатван. Курейшите от Мека специално бяха обвързали тези 2 племена със себе си и ги потикнали срещу мюсюлманите. Като такъв сър Уилям Мюр е написал: Курейшите сега обърнали поглед към тази територия и влязоха в по-тесни връзки с племената, които я населяват. От тук нататък отношението на Бани Сулейм и Гатуан, особено на първия, е станало активно враждебно към подстрекавани и от примера на Абу Суфиян. Те сега планирали атака срещу Медина. Така, когато светият пророк салалаху алейхи ва салям се завърнал от Бадър, бяха изминали само няколко дни от пристигането му в Медина, когато получил новината, че голямата армия, състояща се от племената на Сулейм и Гатван, се събира в Каркаратул Кудур.
с намерението да атакуват Медина. Пристигането на това разузнаване толкова бързо след битката при Бадър демонстрира, че когато армията на курейшите е тръгнала от Мека с намерението да атакува мюсюлманите, по същото време вождовете на курейшите трябвали те са предали съобщение на племената на Сулейм и Гатуан, призовавайки ги да атакуват Медина от противоположния фронт. Също така е възможно, когато Абу Суфиян се е изплъзнал и е избягал с кервана си, той може да е подтикнал тези племена да излязат срещу мюсюлманите. Във всеки случай светият пророк салалаху алейхи ва салям току-що беше пристигнал в Медина, след като се освободи от битката при Бадър, когато беше получена ужасяващата новина, че племената Сулейм и Гатуан са на път да започнат нападение срещу мюсюлманите. След като получили тази новина, като превантивна мярка, светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям незабавно събрал сила от сподвижниците и тръгнал към Наджд. Въпреки това, след предприемането на трудно пътуване от много дни, когато светият пророк достигнал на място, известно като Ал-Кудур, той открил, че при получаване на новината за предстоящото пристигане на мюсюлманите, хората от Бану Сулейм и Бану Гатуан са намерили убежище в близките планини. Светият пророк изпратил отряд от мюсюлмани да ги търси и сам продължил към сърцето на долината, но не можа да бъде намерена следа от тях. Въпреки това, те успяха да намерят голямо стадо камили, пасящи в близката долина, която принадлежеше на тях, и според законите на войната го завзели. След това светият пророк салалаху алейхи ва салям се върнал в Медина. Светият пророк след кратък период от време, въпреки че светият пророк е освободил някои от хората, той все пак тези хора, които били освободени от тази битка, не напуснали светият пророк, останали до последния си дъх до него. Първият Идул Фитър е празнуван в края на Рамазан, във 2 хиджри. Светият пророк казал, че дните на Идул Фитър и Идул Азха са по-добри от двата дни, които меканите празнували през ерата на невежеството. Светият пророк салалаху алейхи ва салям инструктирал, че в тези дни никой не може да пости, а трябва да ядат и да празнуват. Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал, относно в края на Рамазан, след като постът на Рамазан беше постановен, светият пророк Мухаммад салалаху алейхи ва салям издаде разпореждането на Садкатул Фитър. Според божествената заповед, всеки мюсюлманин, който притежавал способността да направи това, беше заповядано да допринесе по форми, грозде, ечемик или пшеница на човек от името на себе си, семейството и зависимите си лица, като благотворителност преди Ид. Тази благотворителност беше разпределена сред бедните, нуждаещите се, сираците и вдовиците и така нататък.
така че това да може да послужи като изкупление за всички пропуски, които може да са настъпили по време на богослужението на поста и да може да осигури средство за помощ за бедните на повод. Като такъв, според заповедта на светия пророк салалаху алейхи ва салям, преди всеки в края на Рамазан, след като Алфитър беше официално събран от всеки млад и стар мюсюлмански мъж и жена и разпределен между сираци, бедни и нуждаещи се. Точно през тази година започна Идул Фитър. С други думи, светият пророк наредил след завършването на месец Рамазан мюсюлманите да празнуват Ид на първи от Шавал. Това беше в радостта, че Всевишния Аллах им е дал способността да предлагат богослужение в Рамадан. Въпреки това е изключително удивително, че дори за израз на тази радост и светият пророк предписал поклонение като такъв, той заповядал, че в деня на Ид всички мюсюлмани трябва да се съберат на открито и да предложат 2 реката намаз. Тогава след този намаз, разбира се, мюсюлманите трябва да изразят и външната си радост, защото когато душата изпита радост, право е и тялото да се намеси в нея. В действителност Аллах е поставил и в края на всички онези значими форми на поклонение, които се спазват колективно, Ид и салат в петъчната молитва, която пристига след спазването на салат всяка седмица. Това е посочено като най-превъзходния от всички празници на Ид, Джума. След това е Ид на поста Идул Фитър, който е пристигал в края на Рамадан, и Идул Азха, който се празнува на втория ден от Хадж. Всички тези празници на Ид сами по себе си са форма на поклонение. Следователно, празниците на Ид в Ислама притежават прекрасно великолепие и върху реалността на Ислама се хвърля значителна светлина. Човек получава възможност да обмисли как Исламът иска да обвърже всяко действие на мюсюлманите с споменаването на Аллах, и принуден съм да се отклоня от историята. В противен случай бих разяснил как Исламът е заквасил всяко движение, изявление и действие на мюсюлманин с спомена за Бог. Това е до такава степен, че дори прежедневни задачи с второстепенно значение като стоене, седене, движение, сън, събуждане, хранене и пиене, къпане, преобличане, обуване, излизане и влизане в дома и пътуване, продажба и покупка на нещо, изкачване и слизане от високо, влизане и излизане от джамията, среща с приятел, среща с враг, новолунието, приближавайки се до жена си по този начин, по един и друг начин, започването и завършването на всяка една задача е било свързано с споменаването на Аллах, дори при кихане и прозяване. При такова състояние на нещата, ако идолопоклонници на Арабия се позоваха, светия пророк, който донесе това учение, но по отношение на когото неверниците смятаха, че той е създал това учение по собствено желание, като поудял в Божията любов, тогава това не беше изненадващо. Вярно е, че за един светски човек тези неща биха изглеждали просто лудост, но човек, който е разбрал реалността на собственото си същество, знае, че това е самата същност на живота, и при такова състояние на нещата, ако идолопоклонниците на Арабия се позоваха на светия пророк, който донесе това учение,
Има два вида събития, които се предават, които са записани около времето на Бадър, но е ясно, че тези събития са измислени. Първото е убийството на Асма бинт Марван. Има разкази, според които тя подбужда хората срещу ислама и използване цензурни думи. Така някои разкази твърдят, че Умейр бин Ади я е убил. Има различни разкази за този предполагаем инцидент, докато в някои исторически книги това не е споменато никъде в нито една от шесте автентични книги на традициите. Във всички случаи този инцидент, това събитие очевидно е измислица. Азур казва, че различни събития и различни предания има относно убийството на Асма бинт Марван. Когато светият пророк се е върнал след Бадър към Медина, когато разказва се в друго предание, че Хазрат Умер са го попитали: ти ли си убил Асма бинт Марван? Той отговорил: да. Той е казал, че аз не искам никаква награда, дори да бъда потушен. Но някои от тях са криели своята вяра, че са мюсюлмани. Относно сестрата на Умер са различни предания, които се предават. Те са няколко вида събития, които се предават, които са записани около времето на Бадър, но е ясно, че тези събития са измислени. Няколко предания относно убийството на Асма бинт Марван. Това са различни разкази, според които тя подбужда хората срещу ислама и използване цензурни думи. Такива истории не са истински, те са слаби в своето доказване. Алама Насрудин Албани е казал, той е написал, че един друг предава относно това събитие. Много въпроси възникват относно това събитие. Примерно, че как
Примерно, че сляпият как е стигнал сам до определеното място на убийството, но както и да е, дори да е стигнал, това са различни въпроси за истинността на това събитие. Както бях споменал, тази жена е кърмила своите деца и как е била изведена от дома си по късно време. Как това не е било нашумяло в онази нощ. Как никой не е дочул тази новина и този шум. Нормално, когато сляпите имат добър слух и обоняние, те могат да разберат познати. Как може да се каже, че как може да се предаде от предание, че сляпия е погледнал тук-там. Това са различни събития, както съм споменал, за които е трудно да се удостовери тяхното достоверие. Умер бин Адия и Амър бин Адия, това са две имена, които показват човека, който е убил тази жена, но това не е достоверно, както съм споменал, защото първо имената са объркани и се срещат доста различни предания относно това събитие. Различни версии има относно убийството. Също има различни версии, че тази жена дали е била мюсюлманка или не, или е била от друга вяра. Това са пак доста различия, които трудно удостоверяват това нещо поради различните версии. Това са различни версии, които няма как да се удостовери. Тези събития може да научим за тях в различните книги и литературата на ислама,
в хадисите, फिर इस वाक़े का जिक्र क्यों नहीं किया? फिर ये भी है कि इस रवायत के मुताबिक जो както и различните въпроси зададени към светият пророк, салалаху алейхи ва салям, सहाबी का रसूल както и относно тези събития, क्या मुझे इसके कत्ल करने से गुनाह तो नहीं मिलेगा, जैसे मैंने पहले भी कहा। अगर ये वाक़या हुआ होता तो यहूद लाजमन ये कहते कि अमली तौर पर относно убийство на Асма бинт Марван. जो मरवान को कत्ल करके Това са различни разкази, различни събития, според които тя подбуждала хората срещу ислама. तबरी का इत्तफाक है कि मुसलमानों और यहूद Дори евреите са нямали такъв начин на убийство. खुद यहूदियों का कोई रद्द-ए-अमल ऐसा नहीं है। लिहाजा ये अमूल इस वाक़े को बहुत ज़्यादा मुश्तबह बल्कि Много хора са написали, че дори и днес वाक़यात को अहमियत देकर इस्लाम की खूबसूरत तालीम को बदनाम किया है। और आजकल Но, примерно, както днес относно общността Ахмадия, грешни сведения се предават и се ходжите насърчават хората да мразят Ахмадия. Ще спомена в следващата си проповед повече неща относно тези събития. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.